Мисията днес лекар, травматолог и синоптик на Нова с общ призив да сме внимателни с пиротехниката по празниците. Преди няколко години нашият колега Ники Василковски пострада сериозно след взривяване на пиротехническо изделие. А доктор Бахрам Фирози беше лекарят, който буквално събра неговата ръка и върна изцяло нейната функционалност. На една много хубава нова година аз ударих две ръки и хванах една огромна батерия. Опитах се да я запаля, надвесих се над нея, това нещо като гръмна, разкъса ми пръстите. След това много бързо се наложи да посетя доктор Фирози, който всъщност ме закърпи. Повярвайте ми, много често хората, които си казват: аз съм опитен, аз го правя всяка година, и на тях се случва. А колко тежка може да е една такава травма? Може да води до тежки, много тежки травми с загуба на ръцете, очите, които, за съжаление, не винаги тези травми са обратими и дори най-добрите лекари в света да могат да ви помагат.